Здравейте на всички, аз се казвам Любен и добре дошли отново в моят канал. Днес ще правим нещо много интересно и това ще бъде втора част на едно видео, което направих преди много отдавна, обаче този път имаме ловка. Преди просто имах едно колело на късмета, от което ни се падаше някой рандом герой и ние играхме с него в шоудаун и всичко беше забавно. Да, обаче това го направих на моят втори акаунт, където имах около 2000 купи. Сега вдираме залога 7 пъти, приятели, поне ще играем на моя главен акаунт, който, както виждате, е на 14583 купи, топ 200 в България и ще ни се пада някой рандом герой, с който ние ще трябва да играем. Ще направим каквото можем, за да спечелим някоя игра на шоудаун, но ви казвам, че картата е много интересна, тя е една от най-новите в играта, така че все още не съм я изучил напълно. Ще видим как се представим, така че нека направо да се мятаме към колелото на късмета, ще го завъртим и ще видим с кой герой ще изиграем първата си игра. Пожелайте късмет, ако искате още такива видеа, между другото, може да оставите палец нагоре, за да видя, че това ви харесва и да продължаваме. Хайде сега, късмет на всички! Ето това е колелото, на което аз съм написал 27 имена на всеки един герой в играта. Ще го завъртим и където се спре, това ще бъде името на героя, с който ние ще играем. Така че да, нека да го завъртаме и да видим какво ще се падне. Така и да видим къде ще спре. О, това мисля, че е Колт. Ето сега ще ни изпиша. Да, точно така, получаваме Колт, което е много готино, понеже той би могъл добре да се справи на тази карта. Нека да играем. Сега, приятели, избираме Колт, той, разбира се, е трофи от герой и той е единственият, за когото аз имам стар скина. Реших, че 500 стар поинт ще отделя от моите 15 000, които имах преди, за да му купим този скин. Играя на живо, коментирам каквото се случи, няма значение, ще видим как ще стане. Между другото, леко съм намалил звука, по принцип го играем с максимален звук или направо го спирам. И много съжалявам, но аз ще се тимвам в тази игра, защото просто е много трудно. В момента съм на 550 рейтинг, така че нещата са сериозни. Трябва да внимавам какво правя и ще се връткам, понеже това е най-лесният начин да спечелите купи. Иначе той издай на майк се опитам да се тимнем и после да го аутлейна. Това ще бъде най-добрата ситуация за мен. Има горе пайпер, което не е много добре. Заради това аз леко ще опитам да дойда зад стената, за да нямаме притеснение от нея. Да видим ако Dynamax приближи малко по-близо до мен. Ето го, ето го момента. Той се приближи до мен, значи цъкаме мощно аутлейма. И тук само от Пайпер трябва да избягам. Много съм добър. Видяхте ли? Сам ще си го кажа, понеже много ми допадна как избягах от Пайпер. Ту наляво, ту надясно. Сега ще опитам да оцеля един удар към нея. И после да избягаме. Сега първо ще я залъжим, ето така. Ето, видяхте, тя се хвана. И сега продължаваме нагоре. Добре, заредих, супер. Няма значение, че ме удари, все пак от тази ситуация бих могъл да избягам. Остават 5 герои, което значи, че ще имаме плюс купи. Нещо, което не очаквах. Така, 4. О, тук има Ел Примо. Да видим, той ще иска ли да скочи при нас. Много се радвам, че успях да избягам на Пайпер, понеже това беше добра ситуация за нас. Виждате и скина, изглежда доста готин. Харесва ми, че в черно, поне честно да ви кажа, малко ми беше омръзнала червената му коса. Сега Пайпер искам да се тивнем и с нея и също да я бекстабна, както се казва. Тоест да се обърна срещу нея. Тя също има стар скин. Ел Примо е готов да скача, обаче на тази карта не мисля, че Примо е много добър. И тук трябва да убия. Удължително трябва да я убия тази. Така, много... Yes. Много малко живот остана, така че трябваше да се справим. И тук успях Ел Примо. Успях да го бейтна, приятели. В момента играя много добре с Колт. Сега ще пусна ето там малко място да мога да вляза. Няма значение, че не ударих никого с супера. Ще опитам да се тирнем с Бол. Да видим дали ще иска. Не, явно не. Тук проблем ще се умира, така че да. Не се справи въобще зле. Горе суперът може би може да го използвам също Ел Примо, но аз реших, че е по-добре да си освободя малко място. Завършваме на трето място, което е плюс 6 купи. Пак ви казвам, геймплей е на много високо ниво, 557. Така че да, чудесна игра се получи. Взимаме 6 купи. И сега продължаваме напред да видим кой ще бъде вторият герой, с който ние ще играем в шоудаун.
Мисля, че доста добър се справихме с Cold, така че сега да направим второ завъртане и да видим какво ще ни се падне. Надявам се на нещо интересно, може би Legendary, може би Epic, сега ще разберем. Врът, врът, врът и получаваме, мисля, че El Primo. Добре, това не е Legendary, El Primo не е много добър на тази отворена карта, но това ни се падна, с него ще играем. Да видим как се представим, надявам се поне да не сме последни. Та така, видяхте, падна ни се El Primo, който също ми е над 550 купи. Така че ние играем шоудаун с него, да видим какво ще се случи. Със сигурност няма да се справя толкова вълнуващо, колкото с Cold. О, господи, всеки път като извика това El Primo, имам чувство, че гледам кетч матч. Много ми е силен звукът, така че съжалявам, обаче в момента не мога да го намаля точно. Или пък може и да мога. Я чакате една секунда, ще дойда тук в буша. Така, намаляваме звука и като гледам малко ще си починем в храстите, понеже с Primo нямаме особено много какво да направим. Гледате колко малък рейндж имам. Шели ще ме застреля отдалеч, което е лошо. Аз обаче се опитам леко да избягам. И ако тя дойде ще направя един два удара. Окей, окей. Събрахме част от супера. Сега, да видим дали тук... Не, като гледам нещата няма да се получат. Искам супера само, но няма да го получим. Просто няма начин. С El Primo няма какво да правите на толкова отворена карта. Така че аз си приемам тези минус 5 купи. Всичко записвам на живо. Няма лъжа, няма измама. Се получи с него. Така че да продължаваме напред. Очаквано не се представихме чудесно с кичиста El Primo. Но сега завъртаме отново колелото. Третият ни герой, който ще бъде... Да видим. И ми се струва, че това е 8-bit. Yes! Новият герой 8-bit ще играем. Аз изключително много го харесвам, така че да видим сега. Би трябвало да имаме хубава игра. Сега, приятели, взимаме 8-bit, който ми беше на 550 купи. Обаче загубих една игра на 3 срещу 3, така че да. Това беше преди няколко дни. Иначе аз го вдигнах доста бързо благодарение на Pro Bowl. Там играх с няколко приятели и се получи много, много добре. Иначе, както виждате, той е супер бавен герой, супер муден. Въобще даже почти не мърда. А пък на мен нещо ми забива леко играта, което не е хубаво. Видим сега с този Леон дали ще можем да свършим работа. Много демидж му направих, но разбира се недостатъчно. Така той сега ще иска тази кукулица, сигурен съм. Ооо! Уби Бо! Искам да му отмъстя! Това Бо заслужаваше да живее повече! Много мраза Леон, наистина е изключително лесен герой за игра, въобще не изисква никакви умения. Така, тук само трябва да внимавам, така, добре. Окей, някак все пак избягах, макар и с тази ниска скорост. Изядох един супер учели, обаче моят търът смятам, че не сме запази жив. Сега, само трябва да внимавам, да не ме изненадат от някъде. Окей, пето място имаме поне. Виждате, че с някои герои като него, 8-bit, Cold се получи. Сега, разбира се, El Primo на така карта няма как да стане. От времето нямате някакъв огромен късмет. Но 8-bit си е добър, наистина е солиден, макар че е бавен, компенсира с своят деймидж. А е много бърз... Чакайте! Тази вика как ми изненада. Въобще не я очаквах в храстите. Пето място, което са две купи, но аз тръгно сега да кажа, че има и много бърз reload time, въобще няма видях къде да иде нито. Но, пето място взехме две купи, мисля, че е окей, да действаме напред. Отново се върнахме към колелото на късмета и правим четвърто завъртане, за да видим кой ще бъде следващият герой, който ще трябва да изберем. Така, виждам, окей, мисля, че е Бо. Това ще е готино, много обичам Бо, той ми е малко по-силен, така че да видим как се представим. Така, ето го и Бо, моят е на 556, така че е силен Бо. И ето сега влизаме в играта, така че да видим, той прави много ден, както знаете. С 30 стрели стига до почти 2000, което е наистина много. Много се надявам този хубавец тук да се използва тези атаки, за да можем да го убием. Така, тук ще избягам май до някакъв степен. Но аз ще го държа долу. Няма да ми да го минава, така. Въобще не ме интересува, че съм на малко живот. Много ме издразниха Леони в миналите кръгове. Така че, да. Крем няма да се получи толкова лесно, така че малко дистанцията ще увеличим.
Иначе тук продължавам с тенджа. Трябва само да внимавам. Формата от тази страна. Почти имам заредени и моите минички. Добре. Държим го на малко живот Лион, което е важно. Така, тук внимателно и ще се тимвам, разбира се, понеже така е много по-лесно. Иначе, чак. Не, тази няма да пусна да мине. Тази няма пускаме да мине въобще. И си взимам 4 Power Cube. Така, бързо, малко е. Йес, победи го! Видяхте ли, как закачи с мен преди? Сега ще му се въртнем леко, ако още ни гледа. Йес, успях да го убия. Не знам, втълно Леоните напоследък много надръзнат, може би защото ми е последният герой, който го нямам отключен. Може би е някаква друга причина, та обаче и този бул тук не ми харесва в това ситуация е. Така че, Рико го уби. И сега ние ще убием Рико, предлагам. Така, ето направихме го. О, сега е Леон. Остана един последен, приятели, да си отмъстим. Да видим от коя страна ще тръгне. Ето тук ще му сложа мините, което значи той задължително ще мине отдолу. Така, добре. Той стана невидим. Така сега само трябва да съм готов за аутоейм. Ето го, бързо. Така. Връщим се малко. Окей, беше много силен Леон. Все пак имаше 9 купчета. Но второ място взехме и плюс 8 купи. За първ път печелят толкова много. Първата игра беше плюс 6. Получи се много добре. Убихме Леони, но накрая остана още един, който ни победи. Няма значение да минаваме към следващата игра. Чудесно, за сега ни се падат много интересни броуери. Нека отново да въртнем, за да проверим какво ще получим. Така, колелото се върти и излиза Тара. Това е много интересно. Тара по принцип не я игра толкова чест, така че ще видя дали ще можем да победим, но нека да я пробваме. Сега, приятели, ще играем с първият ни мити герой, който ще бъде Тара. И тя по принцип получи чисто нов скин в Старшопа за 500 точки. Но аз реших, че няма да си го взимам, понеже Star Points мога да използвам повече за боксовете, които са в края на сезона. Те са имали 1500 Star Points за Мегабокс и 500 колкото е скина за Битбокс. Просто има доста повече от както получавате от тях, отколкото просто от един скин. Но, разбира се, тези 500 са ефтини, така че всеки може да ги използва. Тук виждам един франк, който иска да се тимне с нас, но аз бих желал да си заредя супер от него. Така че дам... Даже ще ни пусне на кутийка. Добре, там тези калкуен върви. И аз влизам, как се казва, third party. Двама се бият, трети печели. Тази поговорка е много вярна в Brawl Stars. 6 души, 5. Има видимо доста... Барене на картите. Това беше мисля, че Пайпер. Видях само колко живот има. Не, Карл! Това е много в мета. Имам предвид на тази карта. Не съм виждал Карл. Но тук много може да се включи в бой. Добре. Сега. Карл мога да го убия. Много лесно. Само може да се го взема с суперът. Знаете ли? Дейл тук ще зарежда нейкия. Но е малко живот. Как мина през ръката! Това много ми хареса. Умно изпълнение, знам дали го целеше, обаче му се получи много добре. И сега ще взема да отоем на Карл, знаете ли? Ела тук! Чудесно се получи. С Тара това е хубавото, че можете поне много демидж на момента да направите. Че тук не съм в хубава ситуация. Понеже... Има контрол. И останахме само с Роса. Добре де, бих унгъл с супера. Тя си го използва него. Нейният де, сега кажа неговия. Хайде сега да пробваме, хайде бързо. На 526 стана. Това беше на съвсем малко. Обаче отново второ място, отново 8 купи. И това беше много хубава игра. Не знам, наистина на Тара супер заедно с атаката и когато сте близо до човек прави много далеч. Но не бяхме въобще далече. Тарата ми чака сега, тя е 7-ми. Power level може да бъде 8-ми. Както и да е, това няма никакви значения. Ще апгрейднем отново второ място. Да пробваме и да победим в някоя игра, приятели. Връщаме се към колелото на късмета. Сега, скъпи приятели, правим последно завъртане на колелото. Кой ще бъде последният ни герой? Надявам се да е някой интересен, да ни е забавно
и ще бъде Нита. О, аз Нита имам 20 Star Power, така че сега ще видим кой ще използвам, но съм много доволен, понеже също я харесвам, да действаме с последната. Ето я Нита Прателин, още на второто място в Трофи Ролда и виждате 20 Star Power, които имам за нея. Единият прави мечката ѝ да удря два пъти по-бързо, това е вторият Star Power, Hyper Bear, а първият си е Bear With Me, който всъщност всички хора казват, че е много по-добър. Просто, когато Нита използва своята мечка и удари някой опонент, мечето ѝ получава 5-5. А иначе, когато мечето евентуално удари някого, понеже това не е толкова често, и Нита получава 500. Това е много полезен Star Power в моментите, когато друго ви е подгонил някой герой, вие пускате мечката изненадващо така пред тях и да почвате един други да си давате живот. Иначе виждате бързият reload time на Нита. Да видим този приму дали желае да ми се види точно на Star Power. Много би се радвало, ако го направи. Видимо за момента няма никаква представа за какво се случва, така че я направила ще взема, знаете ли? Това мече отива за него, той е във ъгъла и мечето го убива. Виждате колко глупава ситуация се получи тук, за това приму не знам защо реши, че ще може без никакви проблеми да го убие. Мечо отива към центъра и мечо прави деймидж на този бул, така че добре стана това. Малък ми е рейнджа, иначе другият проблем на Нита, не мисля, че в момента проблема на другия е, че няма чак толкова живот ден, но все пак си нестабилно. Пайпер! Пайпер в храстите. Това никога не е забавно, особено в мината и първият Star Power, който дава повече демидж на Пайпер, когато се крие в бушове. Но да, мисля, че в момента стоим окей. Само да не ни изненада от някакъв пул. Там имаше някакъв 8000 живот. Видях точно кой кролър беше. Но ще пробвам да го откупим. Това е Росъм. Ще иска да се откупим. Аз ще я държим от тази страна, от долната страна. Понеже оттам е по-вероятно да бяга. Там е после да правим на повече демидж. Добре, аз имам повече демидж от нея. Така че, ой, бибито я удари! Искам, моля те! Тук играем за килове! Така че ще ни е много важно да убиваме. Надявам се, биби да ни скочи. Биби! Умряхме! Но нямаше какво да направим, хубава позиция беше Биби. Само сега гледам мечето. Ако моето мече направи последният кил, добре, не го направи. Ако не беше направил, стяга се добре на моя сметка, понеже беше готина игра. Иначе Ница се справи чудващо добре. Първото приемо беше доста малко, с което играхме. Така че да, него го убихме. Иначе, приятели, това ще е края на епизода. Позабавлявахме се. Вдигнахме купи на някои герои, като Нита. Какво беше нагоре? И беше доста приятно според мен. Мисля, че беше една много готина сесия. Ако това видео ви хареса, оставете палец нагоре, за да знам, че искате още такива части. Понеже може да има цяла такава серия с челенджи или нещо подобно. Иначе абонирайте се за канала, за да не изпускате нищо ново от мен. Това беше всичко. Довиждане! Пожелавам ви един чудесен ден!